Здравейте всички! За мен е удоволствие да ви представя този Microsoft официален курс 70743 Upgrading Your Skills to NCSA върху Windows Server 2016, предоставен от ittraining.pro. Идеята на този курс е професионалисти, които имат предишен опит и certification с Windows Server 2008 или 2016, успешно да се апгрейднат към Windows Server 2016, да се запознаят с най-новите технологии, които Microsoft предоставя с Windows Server 2016. Като за целта е необходимо да имате опит с предишна версия на Microsoft операционна система, като Windows Server 2008, Windows Server 2016, да сте работили с нетворкинг технологии върху Windows Server, да имате опит с активна директория, да сте ползвали Virtualization технологии в Windows Server като Hyper-V и също така да имате ежедневен опит с Microsoft технологии. Курсът е разделен на 12 модула, като в модул 1 ще си поговорим за това какви са лицензиите, наличните версии, начините за инсталация и конфигуриране в Windows Server 2016. Разбира се, много от наличните опции са в 2008, 2012, но в 2016 Microsoft добавиха нови технологии като Nano, нови опции за инсталация, така че със сигурност този модул ще ви бъде интересен. В модул 2 ще прегледаме какви са наличните storage технологии в Windows 2016, кои са новите storage технологии, които Microsoft добави в Windows Server 2016. В модул 3 ще си поговорим за имплементиране на активна директория и новите функционалности в Active Directory. Модул 4 е имплементиране на Federation Services в Windows 2016 среда. Модул 5 е Networking Services, какво ново има в нетворкинга на Windows Server 2016. Модул 6 е имплементиране на Hyper-V и решения за виртуализация с помощта на Windows Server 2016. В модул 7 ще си поговорим за Data Center Networking технологии. Модул е озаглавен Configuring Advanced Networking Features и съответно ще разгледаме всички Advanced и нови решения в Windows Server 2016, които не съществуват в предишни версии. Модул 8 е свързани с Software Defined Networking и имплементиране на Software Defined Networking чрез Windows Server 2016. Модул 9 е имплементиране на Remote Access. В модул 10 ще си поговорим за деплойване и управление на Windows или Hyper-V базирани контейнери в Windows Server 2016. Нещо изключително ново, което със сигурност ще бъде интересно и полезно за тези от вас, които планират да се занимават с DevOps. Модул 11 е планиране и имплементиране на Failover Clustering в Windows Server 2016 среда. Ще си поговорим за всички нови въведения и подобрения, свързани с Failover Clustering в Windows 2016. Модул 12 е имплементиране на Failover Clustering с Windows Server 2016 Hyper-V, с което съответно приключваме този онлайн курс. Microsoft предоставят две нива на сертифициране, Microsoft Certified Solution Associate или MCSA, и съответно чрез този курс вие ще можете успешно да се апгрейднете към MCSA върху Windows Server 2016, като за целта е необходимо да положите успешно изпита 70743 Upgrading Your Skills to NCSA on Windows Server 2016, след което можете успешно да продължите напред върху Microsoft Certified Solution Expert на Windows Server 2016 или някои от другите нива за сертифициране върху MCSE. Разбира се, винаги може да получите най-актуална информация за това кои са текущите Certification Pathway, предоставени от Microsoft в техния официален сайт www.microsoft.com/learning/certification, както и да следите нашия вебсайт www.ittraining.pro, където съответно публикуваме всички нови и налични курсове, които предоставяме, свързани с Microsoft, свързани с MCSA или MCSE Certification програмите. Свързани курсове с този са 7.4.0 инсталиране Storage и Computing върху Windows Server 2016,
741 Networking с Windows Server 2016 и 742 Identity с Windows Server 2016. Тези три курса могат да помогнат да се сертифицирате за MCSA върху Windows Server 2016, ако нямате предишен certification за например 2.3, 2.8 или 2.12 върху Windows Server. Ако те първо започнете да се занимавате с Windows Server технологии, можете да прегледате тези три курса и съответно чрез тях да се сертифицирате за MCSA върху Windows Server 2016. Курс 744 е Securing Windows Server 2016 и към момента е единствения наличен Certification Track за MCSE върху Windows Server 2016. Разбира се, отново можете на microsoft.com/learning да прегледате всички нови сертификати, всички certification тракове, всички нови курсове, които Microsoft предоставят върху Windows Server или върху някои от другите Microsoft технологии, като да кажем Azure, Exchange или Office 365. Microsoft партньорството на ITtraining.pro като Microsoft Certified Partner и Microsoft Learning Partner позволява на ITtraining.pro да предоставя актуални Microsoft IT курсове, освен онлайн обучения, видеообучения или интензивни курсове под формата на Bootcamp тренинг. Предоставяме Hands-on Labs, които могат да се комбинират с най-различните видове онлайн обучения, които предоставяме. Разполагаме с онлайн тест engine, чрез който може да се тествате и да проверите вашата подготовка за някои от certification екзамовете на Microsoft или някои от другите тренинг провайдери, които ITtraining.pro сертифицира или извършва certification подготовка. Също така може да ползвате нашата Mentor Learning програма, където може да закупите персонално време с VIP време с някои от инструкторите на ITtraining.pro и да комбинирате Mentor Learning програмата, например, с видеообучения или пък с Hands-on Lab, така че инструктор може да ви помогне по време на Hands-on Lab, може да ви помогне за сертифицирането или пък да отговори на вашите въпроси след края на някои от курсовете, за които сте се записали. На нашия сайт може да следите за актуалните промо пакети, които предоставяме. Имаме на различни бъндали, така че можете да закупите бъндъл с на различни проценти отстъпка за някои от наличните сертификейшъни или курсове, които предоставяме. Също така може да следите сайта ни за новини, оферти, дискаунти и нови курсове, които добавяме към нашия каталог. В онлайн education портала на myITtraining.pro съответно можете да получите достъп до материалите към курса, презентациите, workbook-ове, student-book-ове и така нататък. Ако сте ги добавили или са част от вашия курс, то ще получите достъп до онлайн education портала ни. В форум секцията на www.ittraining.pro/форум съответно можете да споделите своя опит, да коментирате, да задавате въпроси, да се свържете с други студенти, които участват към курсовете на ITtraining.pro. Може да следите нашата блог страница за новини и актуална информация. Също така можете да коментирате в нашия YouTube канал, както и на Facebook страницата на ITtraining.pro, където отново ще получите новини и актуална информация за всички предстоящи събития, за всички предстоящи курсове, за които може да се регистрирате, както и съответно наличните към момента отстъпки за онлайн курсове и обучения. Благодарим ви и ще се радваме да работим заедно.